Здравейте! Днес ще ви покажем как да си направите от тези вкусни омлетчета. Рецептата е прекрасна, ако се чудите какво да занесете за похапване на работа или на пикник, например. Нужните ни продукти за тях са 6 яйца, 100 грама шунка, половин чайна чаша прясно мляко, 100 грама сирене, 100 грама извара, няколко стръка пресен лук, сол и черен пипер на вкус. Започваме с подготвянето на продуктите. Единствено трябва да нарежем лука на дребно. След това и шунката. Продължаваме като в купа чукнем яйцата. Разбъркваме ги добре с бъркалка и без да спираме добавяме прясното мляко, солта, черния пипер, изварата и нарязаната шунка и пресен лук, като след малко бъркане накрая натрошаваме и сиренето вътре. След като сместа ни е готова, изсипваме по черпача от нея във формички за кекщета. Като това се прави единствено, ако искате да ги носите със себе си на пикник, работа или училище. Разбира се, че ако ще ги хапвате в къщи, можете да ги изпечете и в тиган. Целта ни беше да са лесно преносими. Когато ги изсипем, ги пъхаме в урната, която предварително сме загряли на 180 градуса. Печем докато хванат хубава коричка. Не повече от 10-15 минути, за да не ги препечем. Не желаем да станат гумени. След това са готови за носене навсякъде. Единствено не забравяйте да си вземете лъжичка или виличка с тях. Да ви е сладко!